паметта е сила, която знае да подрежда своята материя. Тя има инстинктите и мъдростта да отсява ненужното, да съхранява и бди над съдбовното, което движи хода на историята. Защо се връщаме към времето на Самуил? Към онези 34 години на неговото царуване, белязани с несетващата борба срещу Византия и най-честолюбивия й владетел – Василевсът Василий II. Защо възкресяваме събития от преди 1000 години? В кървавия каталог на световната история, където летописците грижливо регистрират битки и кланета, трудно се открива друг пример за по-перфидно куравосърдечие като драмата с ослепяването на клетите Самуилови войни. В края на 10 и началото на 11 век българите вече са достигнали до златния век на своята книжнина, а политиката на техните владетели, особено в епохата на цар Симеон, е изразителен стремеж към по-високо състояние на хуманността. По същото време Константинопол е не само столица на източната Римска империя. Той е център на европейската цивилизация. Държавата на румеите е пример и с юрисдикцията си към военнопленниците, към тяхната размяна и откупуване. Не са пропуснати и възможностите за настаняването на големи групи от тях на имперска територия. Следващите столетия в отношението към военнопленниците се забелязват нови детайли, но като цяло се върви в посока на запазване на живота им, ограничаване и избягване на жестокости спрямо тях. Затова 29 юли, денят на битката при Ключ, се врязва болезнено дълбоко в паметта на българския народ. Няма друго събитие в средновековната ни летопис, споменът за което превръща гореста в необуздана стихия. До тогава в Византия единствено заговорниците са били наказвани с ослепяване, и столетия след това българите няма да простят, че са били третирани като такива. До този миг са се водили десетки, дори стотици битки с румеите, но никога победителите не са стигали до такава низост. Това е един от най-драматичните периоди в съществуването на българската държава. Във втората половина на 10 век, по времето на Самуил, тя ще възкръсне след като е била стъпкана, унижена и загубила блиска и преслав. А динамиката, тежеста и обратите на събитията и до днес не позволяват да се очертае границата между мит и действителност.
Големите изпитания настъпват след 5 април 1971 година, когато столицата Преслав е превзета. Василевсът Йоан Цимисхи преименува града в Йоанопол и месец по-късно организира пишно зрелище. Под гръмките възгласи на хиляди ромеи, колесницата му триумфално обхожда Константинопол, следвана от сломения български цар Борис II и брат му Роман. Тълпата е и едно 13-годишно момче – Василий, първородният син на покойния Василевс Роман II, което едва ли подозира, че само след 5 години ще стане първия държавен мъж на Византия и ще направлява съдбините на империята от 976 до 1025 година. Както и не подозира, че това полувековно управление ще се превърне половин вековно бесилие да почини същия този народ, чийто цар сега е подложен на такова унижение. За пълководците на Византия, България на Крум, Борис и Симеон престава да съществува. Но западните административни области на българската държава, създадени още по времето на Пресиян, остават незасегнати от военните действия. Така земите, управлявани от бащата на Самуил, Комит Никола, се превръщат в най-важната база за съпротива срещу византийците. Близо от 5 години, от 977 до 983 година, се водят епични битки за освобождаването на българските славяни в Тесалия. Едно далечно ехо от поражението на ромеите през 983 година, когато Самуил превзема главната крепост на Тесалия, Елада и Пелопонес, Лариса, е знаменитото стихотворение на Йоан Геометър «Разгром». Кой би могъл някога да повярва, че слънцето ще освети един ден подобно нещастие? Българските стрели да бъдат победоносни на тавзонските копия. И докато ти, Сваетоне, водиш над вселената твоята колесница, цялата въсяла от злато, разкажи тези случки на великата душа на Цезаря. Кажи му, че Дунав грабна Венеца на Рим. Една от най-паметните дати в националната ни военна история е 17 август 986 година. Тогава, дори според свидетелствата на византийските хронисти Лъв Дякон, Йоан Скилица, Йоан Зонара, арменския писател Степанос от Тарон и арабския автор Яхъя Антиохийски, българите нанасят съкрушително поражение на елитната ромейска войска при височините Траянови врата край днешен Ихтиман. Нищо не показва така добре слабостта на Византийската империя, както широтата на могъществото, което българите достигнали при Самуил.
Благодарение на неговите завоевания, имената на най-старите провинции се объркали. Границите се заличили за голям срам на гърците, които се е правили, че не забелязват това едно необикновенно голямо пространство от 30 дни път на дължина и от 10 дни на широчина, получило името България. Провинциите, постигнати от тази съдба, някога се наричаха Стар и Нов Епир. Последният с средищен град Дорасио, преди това назоваван Тирахион, столицата на държавата на Пир, Ахая, Македония и най-сетне трите траки. Гюстав Шлюмберже. От 998 година Василий II ще преустанови всички военни походи и битки в Азия. Ще смени 7 полководци на армията си и ще се посвети изцяло на войната с българите и Самуил. Но ударите на ромеите ще се редуват с контраударите на Самуиловите войни. Когато Видин е подложен на 8-месечна обсада, българската войска ще предприеме клиновиден поход от Повардарието към Одрин. Скилица пише: докато бил заед с обсадата, Самуил с бърз ход нападнал ненадейно Адрианопол, на самия празник Успение на Пресвятата Богородица. Той завладял с внезапно нападение и панаира, който ставал ежегодно при стечение на много народ. И като събрал много плячка, върнал се в страната си. Последното в много отношения описва какво се случва години наред между имперската армия и отрядите на Самуил. Те си разменят победи и поражения, а временните лъкатушения в равновесието на силите ще изостри до маниакалност желанието на Василевса да съкруши най-големия си противник. Той имаше обичай да подчинява годишните времена на целта, която преследва в своите експедиции. И не зачиташе правилото да тръгва на война към средата на пролетта, за да заеме зимни квартири още в края на лятото, както винаги правиха това всички други василевси, негови предходници. Понасяше без да се оплаква и най-острия студ, както и най-палещите жеги. Той беше наистина един железен мъж. Никога, дори когато умираше от жажда, не го видяха да се спуща жадно към желания извор. Винаги умееше да се обуздава. Владееше основно цялата военна наука и бе изучил не само всичко, което един началник трябва да знае, но еднакво добре бе осведомен и върху длъжностите и службата на подофицера, та дори и на всеки прост войник. Това бе последица, както от огромната му начетеност, та и от едно вродено у него умение, което му помагаше да не губи никога от вътрешната си сила и от смелостта си. Михаил Псел. Самуил, великият цар Самуил, един от най-благородните владетели на България, е в същото време един от най-бележитите и най-малко познати мъже на източния 10 век. Този смел човек, който не бил чужд и на диви страсти, ще го видим през течение на повече от 35 години да кара да говорят за него винаги с ужас, като за яростен противник, страхотно забит в фланговете на голямата източна империя. Гюстав Шлюмберже. Щом всеки войник, всяка кохорта, всяка дружина заемат веднъж своето място в бойния ред, Василевсът не позволяваше никому да се отклонява от него, освен при крайна нужда. И наказваше със сурова строгост, с изгонване от войската, вместо с похвала оне храбрец, който въпреки дадената заповед би се хвърлил по свой почин върху врага и би го обърнал в бягство. Той беше човек с двойнствена природа. Беше твърде много остроумен
изобретателен и хитър във войната. И твърде много царствен в мира. Михаил Псел. Несъмнено Самуил е бил изключителен мъж. Щом в едно кратко време е съумял от недисциплинираните тълпи, селени и планинци, да направи редовна войска, способна да се бори с успех срещу първата армия в света по онова време и да я побеждава в правилен бой. Наистина Самуил бил варварен, безчовечен, лукав, безскрупулен в избора на средствата. Но по тия си качества той не се различавал нито от едного от народните водачи на своето време. А главният му противник Василевсът Василий го надминавал многократно както по жестокост, тъй и по дволичие. Във всеки случай, Самуил бил чуден воин, железен мъж, ударен със съвършена храброст, необикновено бдителен, недостъпен както за страха, тъй и за умората и отчаянието. Безкрайно плодовит на средства и хитрини в тази най-трудна измежду всички войни, напълно завършен като тактик, наравно с най-ловките пълководци. Гюстав Шлюмберже. Василевсът питаеше неограничено презрение към болшинството от своите поданици. Той предпочиташе да се страхуват от него, нежели да го обичат. Колкото повече опитност придобиваше с течение на годините, толкова по-малко се ограждаше с мъдри съветници, защото вършеше всичко сам, ръководеше и председателстваше лично всички съвещания, организираше и командваше сам своите войски. Той управляваше владенията си не по установените вече закони, а изцяло по внушенията на своя мощен и буден дух. Затова ненавиждаше учените и безусловно презираше литературата. Михаил Псел. Българинът Самуил преброди безнаказано всички западни провинции. Една значителна част от тях, с големите имперски градове и могъщи крепости, той почини под своя скиптър. Едни за кратко време, а други поне за 30 години. Йоан Скилица. Василий, този наистина забележителен владетел, бе може би един от най-непоплатимо упоритите мъже в историята. Чудно бе неизменното му вироглаво търпение, с което почти през целия си дълъг живот, и то след големи неуспехи в началото, той преследваше своя план за унищожение, би могло дори да се каже за пълното изтръбление на българската народност. Той бе преценил, че няма друго средство да свърши с този суров, воинствен и страстно жадуващ независимостта си народ, който не се изморява от никакво насилие. Този Василевс, с жестоко и кораво сърце, обожаван от духовенството, но мразен от народа заради непосилните и тежки данъци, този владетел, който живееше монашески, в аскетична въздържаност, далеч от всякаква жена, никога не преживя друга голяма любов, освен обичта към своята могъща войска. Гюстав Шлюмберже. От планината Пинт до полетата на Лариса, от Драч до вратите на Цариград, всички земи на империята се намираха в ръцете на българите. Йоан Цецес. Белезите за обрат във войната с българите започват да личат още при превземането на Видин от Василий II.
Съкрушителният удар, който предопределя в голяма степен изхода на ожесточените войни между българите и румейте, настъпва през лятото на 1014 година, когато войските на Василевса превземат Самуиловата дема, укрепената линия в Ключката писура. Боевете по долината на река Стромешница и в теснините между Беласица и Огражден с огромни последици за съдбата на първата българска държава и отчаста на българите в идните столетия. Самуил следва военния опит на своите предшественици, които от старопланинските проходи създават смъртоносен капан за византийските армии. Той прегражда клисурата с напречни земляни ровове и насипи, подсилени с палисади и стражеви кули. Неговият замисъл е да посрещне неприятеля фронтално, така че при тесният планински терен да елиминира численото и военно-техническото му превъзходство. Основните български сили са разгърнати между Струмица и предните отряди, бранещи Ключката позиция. Но българският цар залага и на още един тактически ход. Както бе предвидил Самуил, Василий потегли от Нофинопол през Драма и Сер за България с над 70 000 войници, ромеи и разни наемници. И когато видя царят, че Василий вече се насочи с войската си срещу Струма и навлезе в Рупелския проход, отдели той един полк от 3000 души, най-добри войници, и под воеводството на Несторица го изпрати на юг, срещу Солун. Така Самуил искаше да смути ромеите и да раздвои силите им. Битката започна почти по едно и също време на две места, пред стената в теснината Ключ и в околностите на Солун. Димитър Талев. Според Йоан Скилица, управителят на Солун, Теофилакт Вотаниат, заедно със своя син Михаил, пресрещат и разбиват в открито поле далеч от града отрядите на Давид Несторица. Любопитно е, че дни по-рано Михаил с три дружини търсил обходен път на юг от Беласица, за да удари в гръб защитниците на Ключката клисура. Хронистът не дава други подробности, но и не споменава, че византийците са изненадани от контраудара на българите. Затова сред логичните обяснения за провалената мисия на войводата Несторица е и съмнението за предателство. Така румеите поемат инициативата и на свой ред се опитват да заобиколят невъзможния да се преодолее с фронтална атака участък. Императорът бил вече загубил надежда да премине, когато Никифор Ксифиас, назначен от него по това време за стратег на Филипопол, го склонил да остане там и непрекъснато да продължава пристъпите срещу преградата. А самия той казал, че ще отиде да потърси дали някъде не може да се направи нещо изгодно и спасително. Йоан Скилица. В продължението на хрониката на Георги Монах, допълнена от неизвестен негов последовател, се отбелязва, че византийските охотни отряди са не един, а два, като има северен обход през Огражден. Съвременните изследователи, които възстановяват маршрута на Никифор Ксифиас, допускат изкачването на войниците под негово командване
да е станало през прохода Демир Капия, като междувременно сломяват съпротивата на частите, покриващи българския фланг в крепостта Чката при село Коларово. Фаталният сблъсък е в ранното утро на 29 юли. И като че ли в някакъв определен час, близо, зад българите, зад стената им, по стръмнината, която се тъмнееше вдясно от тях, внезапно се чу вик и тропот, който с всеки миг се засилваше. Много люди тичаха бързо насам, невидими в предутринния мрак. Чуваше се вече звън на оръжие, зловещия трясък на мечове по опънатата биволска кожа на щитовете. Тичаше на пристъп по стръмнината много войска. Тичаха войниците на Никифора Ксифия. Сред българите настана голям смут. Развикаха се оплашени. Питаха се, озъртаха се. Невидимият, неочакваният враг изглеждаше още по-страшен. Те вече не знаеха срещу кого, на коя страна да насочат оръжието си. Някой ще замахне с меча си между два зъбера на стената, а неволно ще си извърне дали дотичалият изневиделица враг не е насочил вече копието си в гърба му. В същото време дружинки ромеи се биеха вече по самата стена, по площадките и по кулите. Един там ритна с бутуша си котел скипнала смола, разрита и огъня. Някъде долу по стената се чу страшен рев, пръснаха се пламтящи главни, облаци искри. Българите вече слизаха от стената, блъскаха се диво по тесните и стръмни камени стълби. Мнозина падаха надолу с вик, посягаха да се уловят за другарите си. Мнозина ломотеха прегракнало, неизвестни думи, закамваха се някому, молеха се, проклинаха някого, дори и Бога. Слизаха войници от всички страни и се стичаха по пътя за Струмица. А пътят беше вече хванат от ромеи, от людите на Никифора Ксифия. Пламна и там битка. Слепешката в тъмното разнесоха се викове, които бяха по-страшни от мечовете на ромеите. Показа се и месечината иззад облака. Ненужна сега, бледа, прозрачна. В утринния здрач се виждаше как малки дружинки българи прибягваха. Провираха се през още незети от ромеите места, а ромеите бързаха да сключат обръча си. Водеха се яростни битки тук и по-нататък. Смели българи се опитваха да си отворят път, други удряха с отчаяние и не искаха да захвърлят оръжието си. Ромеите бяха много повече и не се биеха, за да се спасяват, а идваха, за да победят. Димитър Талев. Навярно и след още 1000 години историята на това събитие ще остане неразбрана със своята суровост и тайнственост, със странното съжителство на героизъм и трагичност. Част от тази тайнственост е и митът, че битката при Ключ е краят на първата българска държава. Обкръженият Самуил успява да се измъкне от плен, благодарение на блестящите бойни умения и мъжеството на сина му, Гавраил Радомир, който го отвежда в Прием. Още на следващия ден император Василий II прави опит да разгърне удара в дълбочина и ликвидира спасилите се български части. Той нарежда на Теофил Акт Вутаният да предприеме светкавичен поход до Струмица, да опожари преградите и да му отвори удобен път към Солун. Този тръгнал и българите, които пазили тези места, го пропуснали да преминава навсякъде безпрепятствено по пътя. Но когато се канал да се върне отново при императора, след като изпълнил заповедите му и завладял близката до Струмица крепост Мацукион, той попаднал на засада в една дълга теснина. Като навлязал в нея, заобиколен навред и обсипан отгоре с камъни и стрели, без да може никой да го защити, безизходицата загинал, не можейки да си послужи със собствените сърце, като се натъкнал на копието на Гаврил Радомир. А заедно с него загинала и голяма част от войската му. Йоан Скилица.
Василий тък му бе седнал да обядва, когато получи вест за поражението и смъртта на Вотанията. Василевсът изпиваше по една чаша вино на обед и на вечеря, но едва след второто ядене. Тая своя привичка не нарушаваше дори и когато посрещаше свои гости в Константинопол. Той беше въздържан човек, а сега се извърна с отвращение от сложената пред него трапеза. Гневът и скръпта му се разгаряха с голяма сила. Солунският дук беше негов предпочитан военачалник. Неотдавна Вотаният бе разбил с изпратената му помощ Самуиловия войвода Давид Несторица в близост до Солун. В същото време, когато Василесът стоеше все още пред българската преградна стена в Клидионската теснина. Това беше съкрушителен удар на ромеите и първата несполука на българите в тая голяма битка. Българите сега бяха си отмъстили, но гибелта на Вотанията и на отреда му смути много повече Василия. Той не смееше сега да мине с войската си през теснините и долищата между Беласица и Плавош планина, за да се оттегли към Солун, както бе решил след напразния му опит да превземе Струмица. Гавриил Радомир можеше да причака и него из тия диви теснини. Погледът му бързо премина по тълпата от пълководците и се спря върху катепана Куцукус, когато наричаха още главатар на палачите. Василий веднага бе зърнал червената му наметка и като не сваляше поглед от него, каза следено спокоен глас през стиснати зъби. Аз ще накажа българите и ще ги сломя завинаги. Димитър Талев. Василевсът нарежда пленените близо 15 000 български войници да бъдат ослепени, като на всеки стол оставя по един едноок, за да ги води. Войниците се нахвърлиха върху пленниците и ги поведоха един след друг към огньовете. Нахвърлиха се върху неволниците и палачите, увисваха по тях. Хващаха здраво ръцете им, сграбчваха ги за дългите коси, да не могат и да помръднат глава. Други мъчители, по един край всеки огън, дигаха от жарта на горещен до червено меч или дворок шиш и го насачваха бързо към очите на пленника. Те се дърпаха със все сила и на всички страни, но не можеха да се изтръгнат. На горещения меч не се докосваше до очите, но стиснатите клепки в миг прегаряха от светналото желязо. Очите се издуваха на мътни мехури, които се пукваха и по пребледнелите обрасли бузи потичеше обилна влага. На мястото на очите се отваряха кървави дупки. Острият дворок шиш хлътваше бързо в затворените очи на друг неволник, а на горещените парички оставяха върху очите два дълбоко преголели кървави кръга. В трептащия въздух пропълзя и се задържа тежка, сладникава миризма на изгоряла плът. Димитър Талев. Самуил, сломен и съкрушен физически от нещастния жребий на своето отечество, не можел да понесе гледката на тези тълпи от озлочестени мъже, които се препъвали на всяка крачка със стенание. Развълнуван дълбоко от безчовечието, той получил апоплектичен удар и сърцето му не издържало. Нещастният цар паднал на земята безжизнен и умиращ. Трудно е да си представим една такава непоносима картина. Това страхотно изтезание над хиляди мъченици. Тези бедни български войници, докарвани навързани с хиляди, за да бъдат подложени на позорно и подло наказание. Тази буря от болезнени и горестни ридания, тези върволици от разплакани окървавени слепци, хванати ръка за ръка, политещи на всяка крачка. Най-сетне, последната среща на умиращия цар с тези окаяни нещастници и трагичната му смърт при вида на жестоко осъкатените мъже, които допреди неотдавна той виждал да се бият пълни с храброст и сила, а сега те стояли пред него жалки и немощни, осъдени да влачат своите страшни дни. Гюстав Шлюмберже.
съдбите на цар Самуил и император Василий II, символи на десетилетните войни между България и Византия, обричат на забрава други герои. Такива са Никифор Ксифий и болярият Дракшан. Те също имат право на свидетелство и живот в историята. В хрониката на Скилица е описан пълководческия гений на Никифор Ксифий, заслугите му за превземането на Преслав и Плиска, тактическият маньовър, който осъществява в битката при Ключ, и окончателния разгром на българите в последните месеци на 1018 година и в началото на 1019 година. И Токус. Но там, където свършва историята, започват легендите. В местността Чифлика, в землището на село Белащица, Пловдивско, се намира най-величествената Чинарова гора в България. Там расте и най-дебелото дърво с обиколка на ствола 13 метра и 70 сантиметра и на възраст над 1100 години. В народната памет това е гората на Никифор Ксифий, който в знак на разкаяние посадил толкова дървета, колкото хора е ослепил. В този край съществува легенда, че Никифор е бил византизиран българин. Наричал се е Николай и на 11 годишна възраст е отведен от Стара Загора в Константинопол, за да се подготви и служи в армията на Василевса. Легендата разказва, че той дава идеята на Василий II да бъдат ослепени войниците на Самуил и дори наредил да ослепят брат му, за да не го разпознае и да не издаде, че е българин. Майка им, Венцислава, като видяла стореното на българите и на големия й син, Драгомир, казала на Никифор: «Проклет да бъдеш, сине, и да не живееш дълго за това, което направи». Според друга легенда, след като Никифор Ксифий е бил назначен за управител на Филипопол през 1018 година, лично Василий II му подарява част от клетите защитници на Ключ, които да обработват плодородните му ниви. Тези, които били разквартировани на това място, основали село Белащица. Разбира се, съдбата на Никифор Ксифий, така както е представена от хронистите, е друга. За местните жители обаче тихият край на прославеният византийски военноначалник и в последствие бунтовник срещу властта на Василий II, значи малко. Многократно по-значимо е поверието, че червеникавите петна по сивата кора на чинарите е от кървавите сълзи на техните деди. През дългите години на Самуиловите войни, хиляди са българските герои, които завинаги ще останат неназовани и незнайни. И все пак, съдбата сякаш е особено несправедлива към войводата Дракшан, защото за палачът враг легенди има, а за българския военноначалник – не. За съжаление и следите в паметта на народа ни са потрупани от пластовете на времето. А признанието за това, че си струва да бъде запомнен, идва от самите византийци. Българският управител на Воден, Дракшан, един съвършен във всяко отношение войник, получил от Василевса позволение да живее в Солун. Винаги бърз, с снисходителността си към всеки злополучен храбрец, Василий го оженил, както разказва Скилица, за дъщерята на началника на епитропите на църквата Свети Димитър, славният великомъченик и покровител на града. Гъркинята родила на Дракшан две деца. По-късно, обзет от дива обич към свободния живот, която изглежда била характерна за всички тия български бойци, той побегнал, като навярно изоставил новото си семейство. Бил обаче заловен за втори път. Имал още две деца от солунската си жена. Но непоправим пак побегнал скъпата си и обичана България. Гюстав Шлюмберже. Дракшан остава верен на своя род,
и своя цар. При третото му залавяне е убит за назидание по особено мъчителен начин. Цар Самуил умира на 6 октомври, а триумфът на най-голямата империя през средновековието ще бъде жигосан с белега на нечувана в историята на цивилизования свят жестокост. Както и трябвало да се очаква след смазването на България. Победоносният самодържец Василий влязъл в своя царствен град с бляскава тържественост. Това славно и прочуто българско царство, което дълго държало под своя власт повече от двете третини на Балканския полуостров, не съществувало вече. Огромната, непрестанна и безкрайна опасност изглеждала премахната завинаги и от нея оставал вече само един спомен. Василий влязъл в града на Босфора, покровителстван от света Богородица, през големия среден вход на Златната врата, която се отваряла само при най-тържествени случаи. Старият император, все така изправен и внушителен, както през дните на своята цветуща младост, носил на главата си туфа, висока златна диадема, увенчена с огромно перо и обкичена с брилянти и скъпоценни камъни. Тази корона наричали Тропайхуия, защото с нея украсявали челата на победоносните василевси. Пред самодържеца вървели пеш в голямо шествие пленени български велможи. Там били също и съкровищата на Охрид. Това станало на 1019 година, навярно през първите седмици на месец януари. Така сред трофеите на своите победи и заобиколен от огромни тълпи народ, прославеният вече 64 годишен император влязъл във Великата църква Света София сред песни и хвалебствени възгласи. Тогава навярно той получил за първи път като поздрав от цариградския народ това кървово име – Българоктон или Българоубиец. Едновременно и изразително, и ужасно страховито, и мерзко, с което историята го е завинаги заклеймила. Гюстав Шлюмберже. Гавриил Радомир продължава делото на своя баща, но година по-късно е убит по време на лов от братовчет си Иван Владислав. Новият цар веднага изпраща послание до Василий с предложение за мир и подчинение, за да си осигури време да събере остатъците от разгромената войска. През февруари 1018 година той предприема поход до Драч, където при обсадата на града е убит. Но Иван Владислав ни завещава знаменитият битолски надпис, който е знак и памет, издълбани в мраморния камък на историята, че България е жива. В година 6523 от сътворението на света обнови се тази крепост, зидана и правена от Йоан Самодържец български и с помощта и молитвите на Пресветата Владичица наша Богородица и застъпничеството на 12-те върховни апостоли. Тази крепост бе правена за убежище и спасение и за живота на българите. Започната беше крепостта Битола през месец октомври в 20-ти ден, а се завърши през месец в края. Този самодържец, Йоан Владислав, беше българин по род, унук на Никола и Липсимия, благоверните, син на Аарон, който е брат на Самуил, царя самодържавен, които двама разбиха в Щипон гръцката войска на цар Василий, където бе взето злато
а този в цар разбит биде от цар Василий в годината 6522 от сътворението на света в ключ и почина в края на лятото. Паметта за събитията от преди 1000 години е навсякъде в района на ключ. И днес земята, върху която е била изградена крепостта на Самуил, а след това разрушена и напоена с кръвта на неговите войни, се нарича Чукалица. Местността вляво – Кукалица. Хълмът отсреща – Смърдешница, а долината под него – Вадиоч. Колко ли силен е бил шокът от 1014 година? Обрекал десетките поколения българи, живеещи тук, при всеки досек със земята, да извикват спомена за тази драма. 1014. Последната година на Самуил. Не е ли тя първата година на едно ново летоброене, родено от страданието и недоизплаканите сълзи на ослепените мъже? Не е ли това едно вграждане, едно вричане на съдбата между миналото и бъдещето? От тогава думата страст в български език ще означава и страдание, като знак за памет и съдбовен жребий.